И здравейте, добре дошли във вашата любима рубрика в YouTube на крак. В момента съм пред елхата на дивана, защото това е единствения вариант да успеем да снимаме обувките. Стоим си вкъщи, носим си ги вкъщи, ако не се карат. И сега искам да ви покажа нещо много интересно. Преди няколко епизода ви показах Jordan 4 FireRed. Бях супер въодушевен. Има го тук при мен, понеже искам да ви покажа още една четворка, която не е част от OG серията, но е нещо доста интересно, което излезе скоро. И ще ви обърна внимание. Първо ви показвам кутията на FireRed. Ето я, видяхте я. OG кутията. А това е нещо, което искам да ви покажа днес. Кутия на Jordan 4, която обаче е част от серията Sashiko, което на японски се четяло Сашко. Като Сашко, само че с натъртено Ш и малко И. Което означава бродерия. Не знаех. И именно това е едно от готините неща да си любител на обувки, тъй като научаваш нещо ново. Освен всичко останало. Разликата е ясна отвън. На FireRed е черна кутия. На Sashiko е тъмносиня. Всъщност кръстили са този цвят Deep Ocean, която дори леко малко зеленее, както ще ви покажа на самата обувка. Това са тия Sashiko шарки. Според историята, бедните прослойки в Япония преди няколко века, когато не са имали достъп до здрави и силни платове и скъпи, са си произвеждали такива чрез бродиране на елементи, за да могат да подсилят плата, да го направят по-твърд, по-устойчив, по-топъл и в същото време по-красив е станал в един момент цялото нещо, защото почват да си играят с патерните. Индиго цвят с бели нишки. Отварям кутията. Червена отвътре. На FireRed също е червена, но капака пада. Ето го. Хартия. Двойна хартия. И ето е обувката. Вадя дясната, ще извадя и двете, защото между двете обувки има разлика, което е интересното в случая. Jordan 4 Deep Ocean Sashiko. Част от колекцията Sashiko. Предполагам, че са ги подготвяли за Олимпиадата в Япония, която не се състоя, за съжаление, в Токио тая година. Мисля, че бе изместена за 2021, ще видим дали се състои. Три чифта обувки бяха част от тая колекция. За сега, може да излизат още, никой не знае. Дънк, Nike Dunk, нисък, който имаше доста голям хайп покрай него. Blazer, Nike Blazer, който аз не знаех за него и не го бях видял. И това сега скоро излезе, Jordan 4, Sashiko. И трите чифта са в тази, направени по този начин. Може да видите отблизо, че всяка обувка е различна. Има различни кътове. По различен начин са преплетени елементите. Едната е с тия синьо-зеленикавите връзки, лявата, дясната е с червени. Няма друг комплект връзки в кутията, което означава, че ако искате да ги направите по-приемливи, ако не ви харесва това шареното, може да ги смените с други. Мисля, че с такива леко по-бледи off-white връзки ще стои доста яко. Ето тук има такава бродерия. Ето, да извадя всъщност FireRed. Ето го. Отзад FireRed, виждате с това OG Nike Air. Тук е с Jumpman. Това е леко прозрачност да се вижда с Sashiko шарката. Ето я. Подметката, разликите. Тук е леко по-прозрачна. Тук си е класическата подметка. Прибирам FireRed. Вадя картончето. По-детайлни изображения, всъщност са много близки снимки ще направя. Ще кача в Instagram профила на крак. Следвайте ме, ще оставя линк в описанието някъде. За да видите, че всъщност изработката е доста добра. И има супер много интересни детайлчета, които може да им обърнете внимание и е нещо доста готино за притежаване. Част от колекцията абсолютно носяеми, т.е. според мен ще са страшно издържливи заради този твърдия дънковообразен плат, който са използвали. И сега ще ви покажа как стои на крак. Тук съм си подготвил. Оп, на обувалка.
че ми направиха забележка. Да не огъвам обувката, като я обувам. Абсолютно си отговаря на размера, доста твърд език, твърдо, стабилно усещане, но в същото време не е неудобно. Завръзвам. Доста е яко. Всъщност, ако я гледате по-далеко, не ви правят впечатление на всички тия шарки и детайли, но в същото време е нещо доста готино. Така, яко е, яко е. Червените връзки също е готино. Всъщност бих ги носил и с двете да са с червени връзки, стои много яко. Какво мислиш? Не ти хареса, по-добре да са различни. Бежеви връзчици. Офлайт връзки, да. Трябва да видя дали имам. За да видим как стои. Ако имам, ще ги сменя и ще ги кача в Инстаграма да видите. Ще обуя дясната. Връзките останаха вътре. Всъщност има доста сериозна стелка вътре. Ето, трябваше да я извадя. Доста сериозна и плътна, така полиуретанова пяна, която ще обира много вибрации. И ето и дясната. На крак. Загубих си часовника. Готино е, не е лошо. Но да, с тия шарени връзки е too much. Може би. Готино тъмносин плат. И така, ако искате да имате нещо уникално, всъщност няма го. Няма го. Вече в щатите дори не излезе този модел. Не знам поради каква причина. Може би точно заради липсата на олимпиадата. И там лека по лека почват да удват по него и да му се дига много цената. Тъй като те като цяло го изтърваха, защото нямаше и някаква маркетингова кампания сериозна, като при всички други Джордани, а изведнъж се появи от никъде в Европа. Единствено в България го имат в фудкорт и то доста малко бройки мисля, че останали вече. И лека по лека интересът се засилва и ще изчезнат. На мен много ми харесват. Не знам дали ще успея да си ги задържа. Ще се посъветвам с жена ми. дали ги искам. Искам ли ги? и така. Ще питам дядо Коледа, да. И тук ще се появят по делхата. И така. Jordan 4 Deep Ocean Sashiko. За повече снимки следвайте Инстаграма и гледайте другите епизоди на Крак и бъдете велики.